Здравейте на всички! Много важно нещо, независимо дали сте Reversal Trader или Continuation Trader, е да можете да разпознавате валидните брейкъри и да знаете в кои зони на графиката се формират те. Това е от ключово значение, за да търгувате успешно. В това видео ще говоря по тази тема и то с много големи подробности. До края на видеото ще знаете всички важни нива, при които може да се сформира брейкър блок, както и характеристиките на валидния брейкър. Ще разграничим понятията Reversal Trader и Continuation Trader за тези, които не могат да направят разлика, и накрая ще ви покажа пример от графиката. Ако все още не сте се абонирали за канала, направете го, защото тук споделям ценна информация за Smart Money концепциите. А сега да започваме. Не можем да говорим изобщо за брейкър блок, ако не споменем най-важните ликвидни нива, тъй като самия брейкър блок е зона, от която търгуваме обръщане в цената. И трябва да сме наясно, че истинският брейкър блок не се получава където и да е. Той се получава след взимането на важно ликвидно ниво, като това ви е най-важната отправна точка от самото начало. Тук съм ви обобщила в този слайд най-важните ликвидни нива на графиката ни. Като първо започваме с Time-Based Liquidity Levels, или това е ликвидност базирана на времеви период. Тук имаме съответно връх и дъно на предишен ден, седмица, месец и връх и дъно на търговските сесии на Азия, на Лондон, на Ню Йорк. Други важни Time-Based Liquidity Levels са дневните такива. Това са Midnight Open, London Open, New York Open. Като Midnight Open ни е ценовото равнище от полунощ нюйоркско време, London Open ни е ценовото равнище от 2 часа сутринта нюйоркско време и New York Open ни е ценовото равнище от 9:30 сутринта нюйоркско време. Ако искате да получите българските времена, трябва да добавите 7 часа. Други много важни ликвидни нива, това са Data Highs and Lows. Това са върхове и дъна на кендали, формирани при излизането на важна новина. И силните ликвидности, това пък са свинг върхове, създали по-ниски дъна, или свинг дъна, създали по-високи върхове. Това сме го говорили също в видеото за структурата. Най-общо това са много важните ликвидни нива, покрай които се получават сетъпите по време на сесия. И тук вече идваме до въпросните характеристики на брейкър блок. Първата и най-важна характеристика е, че най-добрият брейкър се появява след взимане на ликвидност. Това го изговорихме в предишния слайд, продължаваме нататък. В този случай показала съм ви една картинка, на която имаме брейкър. Това ни е брейкъра, този bearish candle. Защо това е валиден брейкър? Първо, кендъла, който представлява брейкъра, е балансирал Fair Value Gap. Ето виждате, след образуването на този Fair Value Gap, цената се връща и го балансира. Може и само да го докосне много леко, това пак се води, че цената се е върнала, докоснала е Fair Value Gap. След което цената продължава, но това вече е фейк брейкаут или манипулацията и се връща отново надолу. При което тук идва втората характеристика, че въпросното ФВГ е инвъртнато с тяло на кендъл. Ето, това тяло на този кендъл инвъртва ФВГ-то. Тук защо този брейкър не е валиден? Първо да го поговорим за това, защо съм избрала точно този bearish кендъл за брейкър. Защото никой от другите bearish кендали не е балансирал Fair Value Gap. И виждате, ако аз смятам, че цената обръща и тук прави доста агресивно движение надолу, и ако си маркирам това като брейкър, ето този bearish candle, виждате как няма да се получат нещата, защото тя отива до някъде и се връща, всъщност цената е за нагоре. Какво прави този брейкър невалиден? Кендъла, който представлява брейкъра, е балансирал Fair Value Gap, но се намира в дискаунт, т.е. не можем да търсим цената за надолу. И въпросното ФВГ не е инвъртното с тяло на кендъла, задържа цената. Иначе брейкър без Fair Value Gap, аз лично не разглеждам такъв кендъл като брейкър. Възможно е да се случи, да има такъв брейкър и да си проработи и да си излезе сетъпа, но аз лично не гледам такива брейкъри и не влизам от такива кендали. Тук през цялото време говорим за къси позиции, когато търсим. Ако търсим дълги позиции в bullish тренд, нещата стоят по абсолютно същия начин, характеристиките са същите, само че трябва да търсим брейкъра да е в дискаунт. Това е единствената разлика. Затова не съм ви дала допълнителен пример, който да е булиш. Накрая на видеото, примера, който ще ви дам от графиката, ще гледам да е булиш, за да може да ви покажа и булиш варианта. Много хора са ме
питали какво означава Reversal Trader и какво е Continuation Trader. Сега ще ги разясним тези понятия, за да не се бъркате повече. Reversal Trader е трейдер, който търгува обръщанията в тренда. Аз съм такъв трейдер и предпочитам този тип търгуване. Като това означава, виждате как тук структурата ни е за надолу. Правим по-ниски дъна и по-ниски върхове. Структурата ще върви за надолу, докато навлезе от която ще очакваме реакция. Това може да бъде на висок таймфрейм, Fair Value Gap или пък стар връх и дъно, някаква ликвидност. Тук съм ви дала Higher Time Frame POI, което означава зона на интерес на висок таймфрейм. Това е съкращението отдолу. Цената стига до тази зона и започва да обръща. Като веднага поглеждаме къде ни е брейкъра. Тук нямаме никъде Fair Value Gap, както виждате. Това ни е първия Fair Value Gap. Имаме кендъл, който го е балансирал. Съответно този кендъл, който е най-високо, се намира в Fair Value Gap, ни е брейкъра. И виждате цената стига до брейкъра, обръща Fair Value Gap с кендъл и входа ни е от инвъртнатия гап или брейкъра. Те съвпадат като ниво. Съответно таргета е Buy Side Liquidity. Защо това ни е таргета? Защо тук е Buy Side Liquidity? Защото знаете от видеото за структурата, ако тук ни е боса, Break of Structure, ако начертаем мислено един правоъгълник в тази зона, това ни е най-високата точка. И съответно, какво прави този трейд високо вероятен? Защото при самото щупване на тези важни зони, ние образуваме нови Fair Value гапове. Виждате, два bullish гапа имаме образувани. Продължаваме с Continuation Setup. Като преди това Continuation Trader е трейдер, който търгува продълженията в тренда. Защо този сетап да е продължение в тренда? Като отново имаме обръщане и имаме брейкър. Ами защото виждате, че тренда е за надолу. Ето тук правим босове, Break of Structure. И тук просто цената идва и взима ликвидност или тапва Fair Value Gap, който е вътрешна ликвидност за bearish рейнджа, който се е получил, който Fair Value Gap е на високия таймфрейм и като го тапнем, очакваме реакция. Имаме вече образуван брейкър, ето този bearish candle, който не е влязал точно в този гап, но го е докоснал. Така че това ни е гапа и виждате цената обръща брейкъра, обръща и гапа с кендъл, след което имаме вход. Sell side е ясно защо е тук, защото това е най-ниската ликвидност, която цената трябва да вземе, ако си продължи тренда. Тоест това движение е продължение на този тренд, който е bearish в момента. Виждате, че има и взимане тук на ликвидност. Такъв тип Continuation Setup аз също бих взела като трейд, тъй като цената ми дава достатъчно структура, образувана, така че да имам и брейкър. Аз предпочитам за вход, казвала съм ви и друг път, предпочитам да има брейкър. Имаме и друг тип Continuation Setup, който сега ще ви покажа. Това е вторият вид Continuation Setup. Абстрахирайте се от първия трейд, който взехме, който също е Continuation, но има брейкър в него. Тук, след като цената взима sell side, се връща в този order блок и Fair Value Gap в премиум. Това вече е много по-рисков Continuation Setup, който аз лично не търгувам. Защо? Защото цената, виждате колко надолу е отишла и след всяко взимане на sell side, от тук нататък аз мога да очаквам истински ревърсъл на цената. Тоест не мога да и вярвам, че ще продължи още по-надолу и още по-надолу. Има голяма вероятност след взимането на тази ликвидност тя да обърне и да щупи ето този връх. Разликата е в това, че в този Continuation Setup имахме брейкър, а в този имаме Order Block и Fair Value Gap. Надявам се да ви се е изяснила разликата между Reversal Trader и Continuation Trader, както и да можете да разпознавате единият сетап и другият сетап. Сега да отидем на графиката и да видим един пример. Намираме се на едноминутната графика на S&P 500, микроконтракт и часът е 9:40. Тук ни е отворил пазара 9:30 опана, ето тази зелената линия. И виждаме как е тръгнал еднопосочно надолу до взимането на дъното на Азия. Нека видим сега дали цената ще ни даде сетап.
Тук все още какво виждаме? Виждаме, че в този момент ето това би ни било брейкъра, но нека видим сега какво ще стане. Цената продължава надолу. Тук отново имахме гап, който беше балансиран ето с този кендъл. Така че това ще ни е евентуалния брейкър, ако цената реши да обърне. И какво стана? Това ни е Fair Value Gap-а. Цената го обърна с тяло на кендъл и даже вече го ретества. В същото време образувахме нов bullish gap, от който можем да влезем, като стопа ще ни е зад брейкъра. Къде ни е buy side liquidity-то? Ето тук. Защото тук ни е бос. Ето това ни е боса. Този прайс лек търгуваме, пробили сме еквилибриума и влизаме от новосформирания Fair Value Gap, стопания зад брейкъра и таргетът ни е Buy Side Liquidity, което е над 2,5 R. Нека да видим. И това ни е трейда. Виждате, брейкъра сработи и е валиден. Всички условия на брейкъра са изпълнени, намира се в дискаунт, имаме взета ликвидност, кендъла е балансирал Fair Value Gap, който е обърнат с кендъл и това са най-важните неща, които трябва да знаете за брейкъра. Надявам се сте научили нещо ново от това видео. Благодаря ви за коментарите, които ми оставяте под видеята, лайковете също. Много се радвам, че вече сме над 500 в канала. Благодаря ви, че гледахте и това видео. Чао, до следващия път!